с миризма, за да може другите мравки да откриват лесно пътя. По същия начин с миризма майката им казва, че е вече тясно помещението и те и го разширяват. Комуникацията и чрез допир. Това е тези тунели или канали, които прокопават хоризонталните. От тук влиза студения въздух, който охлажда гнездото и го прочиства и замърсения и топъл въздух излиза отгоре през копчината, която е натрупана. Корените са като арматура. Тревата защитава от намокване на почвата и наводняване на къщата, защото има канали тук и може да протече. И общо взето е това. Често, когато в строителството, когато има промяна на температура, има течение. Тоест, ако имаш студено помещение, топло помещение, хубаво да имаш и двете в къща да го проектираш по този начин. Да има циркулация на въздуха. Добре, аз се срещам за всичко градинарство. Помниш ли тази деца? То радката е идеален пример за това. Всичко си имат своята си градинка.